Здравейте, приятели! Аз съм Яна, днес ще ви покажа как да си направите едно бързо и лесно желе. Ще ви са необходими следните продукти. Някакъв шампуан, друг шампуан, темперна боя и сол. Смесваме двата шампуана, вече съм го направила, за да не губя време, и ги разбъркваме, след което прибавяме мъничко темперна боя, за да отцветим самата смес, да ни стане цветна, и разбъркваме двата шампуана заедно с темперната боя. Ето, вече ми се получи идеално сместа. После към тази течна и хубава готина смес прибавяме сол, не мъничко, доста, и започваме да бъркаме. Още сол. Пак бъркаме, докато не получим ето такава бягаща по чинийката, отделяща се от нея консистенция, т.е. желе. Невероятна рецепта е, знам това, но тя си е моя идея. Гледайте и другото ми видео, в което също правя такова. Ето го. Малко по-разтегателно е. Много е приятно за пипане и е готово.